Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блестоав, добре дошли в нашия канал. И днес имаме един прекрасен повод. Ставаме на 7 месеца, т.е. вече цели 7 месеца сме заедно. И по този повод аз имам една специална изненада за вас. Нашия мини рожден ден 7 месеца. На 7-11 ставаме на 7 месеца. Така. Знаете, че Soulful Woman са карти, които аз съм представила, но не използвам в канала. Те са за специални, така бих казала, интимни моменти, прочити на женската енергия в формат парти, който правя. Следващата година отново ще има такива партите, за тази година не съм планирала повече, но е така един по-интересен ритуален момент, в който се чете женската енергия. Затова тези карти не се ползват в канала, те са доста по-специфични. Но съм решила в чест на всички дами, които са в нашия канал и в чест на нашия седми месечен рожден ден, да направя така един жест, като използваме Soulful Woman картите, които са за прочит на женската енергия. Като моето послание, което искам да ви дам чрез тях, е един вид какво да обърнете внимание вие в този момент, за да подобрите своята женска енергия. Тоест, тези карти ще ви дадат послание, което ще ви разкрие върху какво да акцентирате за своята женска енергия. Един вид, според посланието, което ще получите, ще разберете кое е блокажа при вас и как да успеете да пуснете женската си енергия на свобода. Какво ви призовава вашата женска същност в този момент. И мисля, че ще бъде прекрасно за всички дами, които са в канала. Ще използваме Soulful Woman Guidebook, което е книжка, която е написана с толкова хубава енергия. Аз съм възхитена от нея. Текстовете са уникално поетични и аз ще използвам тази книжка, като ви направя спонтанен превод на посланието, което ще дойде при вас. Защото самите карти си имат едно основно послание, но то се разгръща с прочета, нали, от самата книга, което е изключително интересно. Тоест, те не са карти, които могат да се ползват, нали, но повърхностно ще е използването им, ако не се навлезе в конкретиката на посланието. Затова ще ви направя прочит на цялото послание, за да го усетите с сърцето си, с душата си. Само, че съм решила да го пусна като игра това. И сега ще ви предоставя съответно три избора, ще изтеглим на карти. Ще ви предоставя шанса за няколко дни така да помислите кой е вашия избор, да си напишете в коментар кое сте си избрали. Ще има три избора, 1, 2 и 3. И съответно след няколко дни ще ви пусна отговора на посланието. Съответно няма да е след 24 часа или след 48 часа, както съответно са по принцип игрите, може би малко повече време, и тогава ще разберете посланието за вас. Така че очаквам да се включите с коментари относно това какво сте си избрали и ако желаете, може да ми споделите нещо, как усещате в момента своята женска енергия. Ще ми бъде интересно едно такова споделяне, за да може после да сравним дали това, което усещате, е съответно това, което идва като послание към вас. Един вид може да напишете в коментари две неща, как се усещате енергията и какво смятате, че ви блокира, което ще бъде интересно пък после да направим сравнение дали това, което вие сте написали, има нещо общо с посланието, което идва към вас. Просто да бъде малко един така по-споделен формат, това ми се иска да има комуникация между нас и затова правя и тази изненада. Така че, мили мои, сега ще изтегля три карти, които ще бъдат като послание и ще ви направя съответна снимка като всеки път, за да може добре да ги видите. Дори ще ги свържа с камъчета, за да може още по-така да се ориентирате в избора си. Сега ще видим кои избори ще дойдат при нас. Първата карта падна. Втората също.
Това са изключително красиви карти като цяло. Те са шедьовъри, произведения на изкуството на художници. Ето, това е следващата. Виждаме просто. Така. Ще ви направя снимка допълнително. На избор номер 1 ще сложа аметист. На избор номер 2 ще сложа сърчице. И на избор номер 3 ще сложа авантюринче. Така че, мили мои, това са трите избора. Сега ще ви направя снимка. Очаквам вашите коментари, как усещате женската си енергия, какво мислите, че е блокира. И очаквайте много скоро отговори чрез гайдбукчето на Soulful Woman. Мисля, че ще бъде много интересно приключение, една комуникация относно женската енергия за всички дами в канала. Благодаря ви за вниманието и до скоро. Blessed Love!